Искам ми се хората да вярват, че дори когато си мислят, че всичко е свършило и само проблеми има, че добрите писма са на път. И пожелавам на всички, които дори сега в момента по празниците се чувстват зле по един или друг повод, да знаят, че съвсем скоро ще бъде момента, в който, обръщайки се назад, ще си кажат: вау, колко съм се притеснявала, то колко хубаво било. До теб трябва да има човек, който да каже: нещата ще се оправят и те не се ще се оправят, защото след лошото идва хубаво. Много е фалшиво това, което се случва в интернет. Хората се представят за такива, каквито не са и живеят наистина някакъв такъв паралелен, измислен друг живот. Много е трудно да се изправиш. Болезнено е, трудно е, по някой път ти се струва абсолютно невъзможно, по някой път си казваш, че въобще няма и смисъл и не искаш. И е много лесно човек да изпадне в самосъжаление. На мен ми се е случвало, разкошно е. Това е живота. Живота, за съжаление, е една плетеница от радост и тъга.